Това ден продължава, уважаеми зрители. Като видите този предизборен каш, означава, че започват политическите ни разговори. Костадин Костадинов е тук при мен, лидер на Възраждане. Здравейте, добре дошли. Здравейте, добре заварли. Много е любопитен момента, в който всеки път поглеждам към предизборния ни каш и там пише България избира седми опит. Ще спрем ли до тук, господин Костадинов, или сме се запътили стремително към осмия? Според мен, аз това го казах вече няколко пъти, пак ще го повторя. Най-вероятно ще има правителство, след като минат изборите, по утвърдения модел на сглобката. ППДБ, ДПС на Пеевски, или по-скоро Пеевски, да кажем, за по-голяма яснота, и ГЕРБ. Как продължаваме промяната Демократична България? Смятате, че ще допуснат такава коалиция? Заявките им са точно в обратната посока и да припомним, че те загубиха доста гласове, именно заради тази колаборация. Знаете ли защо сме? Защото изпитвам дежавю. Същия въпрос ми го беше задавала друга ваша колежка само преди една година, когато бяха миналогодишните избори. И тогава ние им казахме, че това нещо ще се случи. Те казаха, не, това е невъзможно. Те дават заявки ППДБ, че се борят с Пеевски и Борисов. Ние им казахме, че така ще стане. Така и стана. Помните после, когато излезе този запис, който вътре в техните среди беше изваден нарочно, за да ги постави на колене и да бъдат още по, така да се каже, кооперативни в сътрудничеството с Пеевски, че те си признаха, да, това, което ще направим коалицията с Пеевски и с Борисов, ще ни коства нашия политически проект, но след 4 години ние ще сме всеки един от нас на някой остров и ще си харчим откраднатите пари. Грубо казано. Тези хора, сега, ако трябва да разсъждаваме логически като политици, този ход да направят правителство отново с Борисов и с Пеевски, ще ги доубие. Защото той ги рани смъртоносно, загубиха 50 и повече процента от гласовете си, но тези хора нямат политическа визия. Те имат икономическа, финансова, лична визия за собственото си оцеляване. Те не мислят за България. Това вече е причината... може да го приемам. Извинявайте, че ви прекъсвам за политическо говорене в предизборна кампания. Ама не е политическо говорене в предизборна кампания, защото последните два дни на работата на този парламент бяха всъщност много знакови, защото в тези два дни ППДБ, ДПС на Пеевски и ГЕРБ пуснаха един общ законопроект. Имаха около 10 знакови общи гласувания и накрая заедно се бориха да съберат кворум, за да унищожат българската енергетика. Тоест тези последни два дни те бяха ето така скрепени. Толкова здраво и стабилно, че те един друг се координираха. Даже включително ние станахме свидетели на това как от ГЕРБ им подвикваха да се извикат хората, които ги няма в залата, защото не могат да съберат кворум. Същото нещо и по отношение на Пеевски. Така че няма какво да говорим за политическо говорене. Това е реалността. ППДБ, ДПС и ГЕРБ са в много стабилна сглобка и в момента правителството, което е в момента, е тяхно. Да не забравяме, че има вътре министри, които бяха преди това министри на Денков. Да не забравяме, че вътре в този кабинет има хора, които са тясно свързани и с Пеевски, и с Борисов, и с среди в ППДБ. Така че реално погледно, те и в момента управляват. Добре, ще бъде интересно за мен да видя дали тази ваша хипотеза за тази коалиция в 51-и парламент ще се реализира. Точно заради това съветвам избирателите на ППДБ да не си губят времето с посредници. Ако искат да гласуват за Борисов и Пеевски... Това вече е предизборно говорене. Това вече е предизборно говорене. Да, направо да дадат гласа си за ГЕРБ и ДПС, да не си хабят гласа с посредници, защото техните избраници винаги сядат в скута на Пеевски. С усмивка го казвам. Но вие също сте гласували заедно с ГЕРБ и ДПС. Имаше даже една сюжетна линия, в която така стана ясно, че с Деси Атанасова се говори в залата. Не стана ясно. Напротив, това беше един клип на един депутат от ППДБ, който беше абсолютно... Инсинуация, казвате. И той не е инсинуация. Ама сте гласували? Нали сте гласували по разни въпроси? Ние сме гласували по разни въпроси, като примерно искате ли да се удължи работното време, за да изчерпим програмата за дневния ред? Само казвате ли... такива незначителни. Разбира се, че са само такива незначителни. А имало случаи, между другото, когато пък ГЕРБ са ни подкрепили. Както, примерно, ни подкрепиха за закона за забраната на хомосексуалната пропаганда. И това значи ли, че сте коалиция с ГЕРБ? Не, това означава, че когато ние имаме разумни предложения, те се приемат. Включително и ППДБ са ни подкрепили, то много пъти са ни подкрепили. Добре. Включително ППДБ са молили за нашата подкрепа. Включително стигнахме до там, че ППДБ да ни се молят и да ни умоляват, включително да изкарваме наши... да вкарваме наши депутати, когато те не могат самите да го направят. Ще ви припомня, че това беше в момента, в който трябваше да се гласува под изпълнителя на Уестингхаус. Тогава имаше предложение от страна на Асен Василев да се спре процедурата, за да не може да има по-голяма яснота и по-голяма прозрачност при избора на подизпълнител. На тях тогава ни им достигнаха два гласа. Имаше един сюжет ваш, даже вие го оповестихте, че водите разговори с ППДБ за общо управление един вид. Не. Водихме разговори тогава за избор на председател на Народното събрание, за да не бъде избран председател от ГЕРБ. Никога не сте водили разговори в тази посока. Имам предвид, това е първият разговор, който трябва да бъде проведен, защото всичко започва от избора на председател. Ви казах новата коалиция, Възраждане и ППДБ. Дали си спомняте? Помня го, както беше само преди 4 месеца. Добре, защо, понеже изгубихме доста време да говорим за политическите ви опоненти в тази надпревара,
разбираемо и предизборна кампания, но къде е Възраждане в момента? Социологията ви дава втора позиция, т.е. за второто място се биете, в кавички го казвам, надявам се да не се случва буквално, с Продължаваме промяната, Демократична България. Защо вие да не направите правителство и ако тръгнете в тази посока, вие казахте, че ще водите разговори по вашите условия, да поговорим за тях. Три условия. Нашите условия не са се променяли. На първо място, ние виждаме, че българското общество е много разделено и то е разделено от години. Точно поради тази причина, ако искаме да изликуваме това разделение, трябва да се обърнем към българския народ. Защото когато българските партии не съумяват да постигнат разбирателство или консенсус, както е модерно да се казва, в този случай трябва да се обърнем към народ, защото една голяма част от българите не гласуват. Затова ние имаме предложение, което смятаме, че решава всички проблеми, които проистичат от сегашната политическа система и нейния опадък. А именно референдумите. Предлагаме референдум за членство на България в еврозоната. Предлагаме и настояваме за това да се предоговори членството на България в Европейския съюз. Между другото, далеч не сме единствените в Европейския съюз, които го твърдят това нещо, защото очевидно, че Европейския съюз е в тежка форма на опадък. Кои са другите? Ами, примерно да кажем, тези, които заедно с нас направиха по наша идея Европейска парламентарна група в Европейския парламент и на 30 септември направихме и Европейска, и Европейска партия. Една-две държави, колкото са. Германия, Франция, Австрия, Унгария, Чехия. Словакия, Полша, Литва. Всички тези искат предоговаряне. Политически сили в тях. Включително. Ага, включително. Това е друго обаче. Ами не, напротив, като казват, ще го кажа включително и за Макрон. Макрон беше човека, френския президент, управляващия в момента Франция. Чрез него, в негово лице, Франция заяви миналата година лятото, че трябва да се предоговори начина, по който функционира Европейския съюз. Разбира се, неговата идея обаче е друга. Неговата беше, идея обаче, да стане още по-централизиран Европейския съюз. Дали това е обща държавна позиция на тези държави, които изброихте, защото то не става с наличието само на една политическа формация? Това е обща позиция на 9 политически формации в Европейския парламент, зад които стоят в момента 30 милиона избиратели. Европейски формации. Точно така, зад които стоят 30 милиона избиратели. Никак не е малко. Добре, те първо ще видим как ще се развие този въпрос. Но ето, като казваме за приоритети, това са важни приоритети. Също така, премахване на санкциите срещу Русия, защото те вредят изключително много на българската държава. Изключително много. Те са нанесли огромни щети на стойност милиарди. Трудно е да бъдат изчислени, защото. Колко пък да ни е общата икономическа връзка като внос и износ с Русия? Ами тя беше на практика унищожена. Ама какво значи, като мащаб? Не мога да ви кажа, защото тук има и пропуснати ползи. Разбирате ли? Но имайте предвид следното нещо. Давам ви един пример, да кажем, който вие много добре ще го разберете, с един завод, без да казвам името на завода, в Дряново, който заради това, че вече не може да изнася за Русия, заради санкциите, дайте ми друг има 50% щети. Този пример ще ми го давали в предишното интервю. Ама аз мога да ви дам много други примери. С български земеделци, примерно, да кажем, които не могат да изнасят своя готова продукция. Говорим за хранителна, за продукция на хранително-вкусовата промишленост. Говорим за хора, които изнасят заготовки и суровини за Русия. Говорим за хора, които изнасят проводници за там. Говорим за хора, които внасят оттам. Също така, защото то не е само единствено износ. Интересно да се провери наистина какъв е мащаба на това, което България губи, както казвате вие. Трябва да питаме търговско-промишлените камери по места, те ще ви кажат. Ама попитайте, защото защитавате тази позиция. Ами защитаваме. Хубаво да има. Вижте, ние ще ви дадем данните. Знаете ли какво се случва обаче в този случай? Като кажем, примерно, че са 5 милиарда, някой дига рамене, ай, какво, това е голяма работа. Ще ви припомня, че след като мина така наречената пандемия за COVID-19, имаше приет план за обезщетяване. По време на самата така наречена пандемия и след нея също имаше обезщетения за българските предприемачи. Ние настояваме за обезщетения за предприемачите сега. Сега и то сега в момента. Които те като държавата към земеделските производители, още 200 милиона четоха. И за които, между другото, земеделците протестират, че не им се изплащат. Дори сега това започват. Нещо, дори това нещо, да, ама трябваше да започне преди 8 месеца. Пак е добре, че започна от друга страна. Но затварям тази скоба и всъщност все пак тези европейски санкции не са ли наложени, за да може Русия да спре инвазията си в Украина, да спре тази война в Украина? Ако приемем, че е така, да веднага. Да загиват деца и ако приемем, хора. Че е така, това означава, че веднага Европейския съюз трябва да наложи санкции на Израел. Веднага. Вие го казахте това. Да, защото Израел е избил десетки пъти повече невинни цивилни жертви в Газа. Над 45 000 жени и деца. Пак влизаме в обаче противоречието. Вие осъдихте ли Русия за това, че умряха хиляди деца и невинни хора? Вижте, в Русия и в Украина се води гражданска война. И там генезисът е съвсем различен. Защо да е също нещо, господин, защото господин, в Украина се води гражданска държава, война от 2013 година. Ами като е чужда държава, означава ли, че тази чужда държава. Суверенна държава. Означава и ли, че тази. Добре, суверенната държава Украина. Има ли право една суверенна държава да избива своите граждани? Да или не? Не.
Еми естествено. И когато се избиват тези граждани, които са граждани и които между другото са и граждани на съседна държава, и които между другото са и част от нацията на съседна държава, тази съседна държава, след като е казала много пъти, че трябва това да се спре, и когато вижда, че така наречената международна общност нищо не прави, какво прави? Има два варианта. Или да стои да гледа как избиват нейните жители, или да се намеси. Дали е оправдана намесата, не мога да кажа, правилно, но е обяснима. Това са две различни неща. Правилно ли ви разбрах, че това, което се случва там... Секунда сам. Да. Това, което се случва там, е гражданска война. Абсолютно гражданска война. Русия води война, гърми по болници, взривява, театри, хиляди загиват, градове сринати до основи. Първо не са хиляди. Второ, пропагандата е доста еднопосочна, защото докато ние се вторачваме върху един театър, защото казахте театри, театърът е един в Мариупол. Да, точно така. Един театър е. И той беше превърнат в символ на пропагандата. Същевременно в Газа бяха взривени целенасочено болници. Израелската пропаганда, и то детски болници. Целенасочено взривени целите. С стотици жертви в тях. И същевременно пропаганда... Ама като казвам взривени, просто не да попадне една бомба и да нанесе поражение. Защото това нещо се случва в конфликта между Русия и Украина. Там го има от едната и от другата страна. Но там жертвите са в пъти по-малко. Тук говорим за взривени, целенасочено унищожение, анихилирани болници. Аз говоря конкретно и какво за вашата каза, само позиция, да довърша, като и какво формация. Казва израелската пропаганда? Ние взривяваме болница, защото имаме сведения, че отдолу има бойци на Хамас. Ама те имат сведения, дали е така? Тоест, ако ние приемем, че Украина е жертва, Русия е агресор, в същия случай Ливан е жертва, Газа е жертва, а Израел е агресор. Тоест, каква е логиката в този случай, ако следваме международната логика? При всички положения виждаме невинни хора да загубят живота така, си от всички тези войни. В този случай, ако ние осъждаме факт, агресията на Русия обаче, като държава, трябва да осъдим и агресията на Израел. Само, че вижте как и се получава. Затова ви питам за вашата позиция. Така се получава, че има едно противоречие. Вие осъждате ли Русия? Казвате не. Не, разбира се. За какво да осъдим обаче Русия? Искате заради това, че да защитава, заради това, че защитава правата и свободите на хората в Украина, заради това ли? Да осъждаме заради това, че защитава права. Ами разбира се, десетки милиони хора, които нямат елементарни човешки права. Ама и там ги има тези жертви, за съжаление. Има ги, защото е война. Това са човешки живот. Има ги, защото е война и никой не може да приеме жертвите. Ма ето това е противоречие пак. Не, няма противоречие. А също време искате от Израел, искате опозиция за Израел. След като вие самия не осъждате Русия. Говорим това се опитвам да... Говорим за следното нещо. Или приемаме общия принцип, че след като имаме осъждане на агресора, осъждаме и Израел. Или не приемаме. Ама вие осъждате само, че, ли вижте, кое агресора да ви Русия? Не осъждаме, защото Русия не е агресор. Как да ви го обясня? Добре. По какъв точно начин да ви го кажа? Можем да продължим този вижте, разговор. Ще ви дам следния пример. Имате право на позиция, изразявате. Разбира се, включително от нашата история. България беше ли агресор към Източна Румелия, когато 1885 година беше осъществено съединение? Да не влизаме в исторически разговори. Ама това е история. Това е история. И сега по отношение на Израел. Аз мога да разбера. И разбирам тяхното основание, защото те се намират във вражеска среда. Те имат своето основание. И само да кажем, само, че хиляди загинаха и днес една година от 7 октомври миналата 1200. Година. 1200. Да. 1200. Не има хиляди, и деца. 1200. Разбира се, че имаше малко деца. Малко ли са това? Не, не са малко. Огромно число е. 1200. Само, че имаше изгорени живи хора и в Одеса. Имаше убити деца и на пазара в Донецк. Звучите и като това човек, който не казва, показва. Тези хора няма да ги... Не, звуча като човек, който казва, жертвите не бива да бъдат делени. Разбирате ли? Ако имаме... Ама точно за ама това точно говорим. За много това добре го формулирахте. Именно, жертвите не трябва да бъдат не бива делени. Да бъдат делени. А се оказва, че жертвите в Украина... Делите? Не, дели ги така нареченото международно общество. Но не осъждате Русия. Сега ще ви това обясня. Означава, че ги делите. Сега ще ви обясня защо не ги делим. Защото ако обществото в лицето на Съединените щати и неговите васали в Европейския съюз и Япония и така нататък, нали, тези малкото държави, които ги подкрепят, осъждат жертвите и войната в Украина, те трябва по същия начин да осъдят жертвите и войната в Газа и в Ливан от страна на израелския агресор. След като не го правят, те делегитимират самите себе си. Не може. Вижте, има един златен принцип в правото. Отиваме към финала на да. Нашия разговор. След като един закон не важи за всички, той не е закон. След като един принцип не важи за всички, той не е принцип. Тук са погазени свещени принципи на международното право. Мисля, че станаха ясни вашите позиции. Или осъждаме Украина, или осъждаме Русия и Израел, или не осъждаме нито Русия, нито Израел. Това са двата варианта. Ако не сте осъдили пък Русия, оттам какво да очакваме? Еми, значи няма да осъдим и тогава в такъв случай Израел. Ама го осъждате в Украина. Не, не го осъждам. Щом не осъждаме Украина, значи няма да... Щом не осъждаме Русия, значи няма да осъдим Израел. Само, че нашата държава, разбрави. Е тази, която казва, едните са агресори и ние ги осъждаме, другите са агресори, но не ги осъждаме. Ето това е двойният стандарт господин и лицемерието в политика. На финала сме на нашия разговор. Кажете ми, покрай тази тема, която винаги така сблъскваме позиции и общо взето влизаме в тази полемика, ако вие управлявате България, каква ще е външната политика, която ще водите? По-близо ще бъдем до Русия. Бяхте на посещение и на форума БРИКС в Москва.
Или ще сте равно отдалечени от Русия, от Съединените американски щати? Първото нещо, което ще направим, най-първото нещо е да възстановим суверенитета на нашата държава. Което какво означава, че трябва да премахнем чуждите окупационни бази в България. В момента в България, ето да ви кажа едно число, в момента има повече чужди войници в нашата държава, отколкото български. Как да се защитаваме? Ние нямаме модернизирана Извинявайте, армия. Как да се защитаваме? Да, питам. Ние сме членове на НАТО и слава Богу в някакви ситуации. Защо слава Богу? Благодарение на членството ни. Благодарение на членството, може да се изкажа. Благодарение на членството на България в НАТО ние загубихме три пъти нашата отбранителна сигурност и потенциал. Три пъти. Българската държава по времето, когато аз служих в армията през 2002 година, имаше 45 000 души армия. Сега в момента има 17 000. Три пъти по-малко. Какви средства сега се оправяме без НАТО? Какво значи с какви средства? Ние имаме по-ниска, ние имаме по-малка армия, по-слабо въоръжена. Ние загубихме цели родови войски благодарение на НАТО, защото това бяха условията. И излизаме от НАТО и възстановяваме армията си, възстановяваме и военната служба включително. Колко ще струва според вас това? Защото свободата на мен ми се казва 30 милиарда долара. Свободата няма цена. Свободата няма цена. Казвам ви го за трети път. Държавата, знаете ли колко ни струва да поддържаме всяка година? Знаете ли колко ни струва да поддържаме българската държава всяка година? Колко? 70 милиарда лева. Толкова е бюджета ни. Искате ли сега да направим следното нещо, защото ми казвате, това струва много, но това струва много. Хайде да ликвидираме държавата. Тогава да спестим и 70 милиарда. Ще ви поканя отново. Това и знаете ли, искам да направим разчет наистина на вашата визия за това как това да се обраняваме сами. Пак ще да ви кажа, свободата няма цена. Имаме пари за това нещо. Имаме пари. Както сме ги имали и преди. Нали нашата пропаганда сега ни казва, включително социолози и така наречени анализатори, че България в момента е най-богата в своето развитие. Как така? Хем сме най-богати, хем нямаме пари за собствена армия. Нещо, ако вие... Освен това, в нашата конституция пише, че... Здрав ви, господин Костадинов. Единствения, който гарантира сигурността на България е българската армия. Никой друг. Не НАТО, не американски бази. Това кажете е първото нещо, което първото ще нещо. Директно започване на процедура по излизане от НАТО. Не. Вижте, аз пак ви казвам, за тази процедура трябва да има референдум. Ние питаме българските граждани. Но за премахването на американските бази няма референдум. Първото нещо, което ще направим е да подпишем още първия ден премахването на американските бази. Добре. Що се отнася до другите, в момента най-голямата част от световното население, повече от 50% от световното население, от световния брутен вътрешен продукт е в БРИКС. Там е свободния свят, там са успелите демократичните държави, там е напредъкът, там е бъдещето на цивилизацията, дори ако щете. Така че в този случай нека да си помислим дали не сме направили за пореден път погрешен избор и не водим ли държавата към трета и последна национална катастрофа, след което България просто ще престане да съществува. Бих продължила този разговор, обаче с сигурен усмивка съм, ще го продължите. С усмивка ще поканете го приключа, ще имам ще го какво да ви кажа по отношение на това, за което заговорихте, за цивилизацията и свободния свят, олицетворяваща БРИКС. Но ще ви поканим отново, да, и конкретно обещавате за армията, защото има, разбира се. Добре. Добре дошъл сте. Номера на бюлетината имате тази възможност. Номер 12. Бързте. Благодаря ви още веднъж. Костадин Костадинов, лидер на партия Възраждане, в ефира на Твоя ден. Новините сега, уважаеми зрители.